Първо правило на икономиката. Човекът е с незадоволими потребности. Искам да купя самолет на мама, на мама. Искам от мене по-голям да няма, да няма. Без да взимам, не давам, с продаците задминавам. За нищо не съжалявам, за да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен.